Тази чудна свята нощ, нека всички с помолени сърце. Тято Господи прости ми, моля ти се от душа. Сум и разум надари ме, да не мога да греша. Запази ми сърцето от злинични неща. Всичко виждаш от небето, то на мен не дей праща. Дай на мама, дай на тата, здраве, сила и живот, ми любов на всички братя и добро на наш народ. Горе на небето, весели деца, скоро ще изгрее чудната звезда. Грее тази вечер чудно, ще ви нося радост, свята радост, вресна на земята. Колената звезда ще ни докара светло тържество, Божи Христово светло рождество. Не бяхме предвидели това е тържеството, след като то е посветено на празниците, искаше ми се с колежката, но тя е без глас, така че от нейно име на целия колектив, директорът и нашия екип ви желаем весели, спокойни празници, бъдете живи и здрави, нека има мир в домовете ви, благополучие, децата да растат здрави, ние да сме здрави, за да ги гледаме, да се грижим за тях. Обгрижвайте ги, ние също каквото се иска от нас. Бог да ви пази. Само час в духа на това прекрасно тържество. Дали ми позволявате, колега? Така. Това, както казах, ние правим една традиция в детската градина, да се върнем към българското, да открием корените си. Благодарих в началото, сега ще благодаря пред цялата тази аудитория на родителите, на бабите, на татковците, на майките, на децата, че сте толкова прекрасни и пресъздадоха един български обичай, който съм сигурна го правите във всяка къща. А сега вече и с помощта на вашите деца, те вече могат да месят, нали така? Да! Така, и само да не сте им дали да се насапат. Да месят, да подреждат масата, така че те са първи помощници, давайте им тази възможност. И, както коледарите казаха, искам в този хубав ден, този празничен ден, в навечерието на тези прекрасни християнски празници, Коледа, което е Рождеството на Исус Христос, където Той се е родил, за да направи хората по-добри, да бъдете здрави, да бъдете добри, да се обичате и весели празници. Кажете, дружина! Да бъде!
А сега децата ще се почерпят в групата заслужено. Елате, дайте сега. Дани, Ангел, Ангел, чакай да те снимам, ние.